В новото ми видео днес отново ще играем на Fortnite. Ако видеото ви хареса, можете да се абонирате за канала, да харесате видеото и да пишете в коментарите дали искате още видеа на Fortnite. И очаквайте следващите ми епизоди на други игри и на друго. И така че моля ви пожелавам сега приятно гледане и след 5 секунди ще почне играта. Какво на първият ми кил за това видео. Имах хора за малко да спечеля, завърших втори. Но нищо, това пак е победа. Доста добре се справих. Направих
Ако се лъжа 3 кила, да, точно 3 кила, много добре играх днес. Наистина много добре. И нов левел съм. 58 левел, хора. Това се е много добре, много добре. Много добре. Наистина много добре. Това видео доста добре се справих. Еми хора, ако видеото ви е харесало, можете да се абонирате за канала, да харесате видеото и да пишете в коментарите дали искате още такива видеа на Fortnite. И хора, очаквайте следващите видеа в канала ми и така че хора, чао и ще се видим в следващите видеа. Чао хора.